Здравейте, уважаеми зрители! Изговарям Божието благословение и мир върху вас и вашите семейства и се моля благодатта на Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението на Святия Дух да не напускат живота ви, защото отделен от тези три източника на живот, християнинът няма добро бъдеще. В усърдието не бъдете лениви, бъдете пламени по дух, като служите на Господа. Радвайте се в надеждата, бъдете твърди в скръпта, постоянствайте в молитвата. Днес в посланието на мир бих искал да погледнем към тези два стиха от посланието на свети апостол Павел към римските християни, които вече 20 века опровергават твърдението, че християнството е празнодумство и църквите говорилни. Вярата не е просто убеждение, вярата е убеждение изпълнено с опитности с Бог. Опитности, които правят живота ни като Лувъра. Една огромна галерия, изпълнена с различни произведения на изкуството, от които всяко едно е част от нашия живот. Част, в която има особено присъствие на Божията слава. Моят съвет е да влизаме по-често в нашия личен Лувър и да си припомняме нашите опитности, в които Божията милост е рисувала победата и красотата на Божията любов в живота ни. Припомнянето на Божиите милости е невероятна опора на нашата вяра и упование в Господа. Това стимулира нашето усърдие да служим на Бог, в който вярваме, защото вяра без дела е мъртва. Четем. В усърдието не бъдете лениви. Бъдете пламени по дух, като служите на Господа. Радвайте се в надеждата, бъдете твърди в скръпта, постоянствайте в молитвата. В тези два стиха апостол Павел ни разкрива няколко изключителни, но много кратки характеристики, които позиционират нашето поведение като Божии деца при възлови ситуации и принципи на поведение в живота. Апостола говори за усърдие без ленивост, пламък в духа, като служим на Господа, говори за радост в надеждата, твърдост в скръпта и постоянство в молитвата. Всеки новороден християнин влиза в позицията на служител, след като приеме с вяра личното спасение на душата си чрез Господ Исус Христос. Какво е личното служение и как да го откриеш е твоя индивидуална отговорност. Преди много години четох една малка синя книжка с заглавие «Човекът, когото Бог употребява». Там беше обрисувана истината, че човек, който има желание да служи на Бога след своето повярване, придобива Божието особено внимание. Бог започва да подготвя този човек по своите методи и способи. И на всеки завършен етап на подготовка, човекът е употребяван от Бога, според нивото на своята подготовка. Във времената, в които живеем, все повече християни имат желанието да бъдат употребени от Бог за добро и за Царството Божие, макар не винаги притежават необходимата духовна подготовка. Аз ви обещавам, че когато Бог види достатъчно ниво във вашето духовно израстване, Той автоматично ще ви употреби. Но в съветът на апостол Павел нещата са следните. Усърдие, безленивост и пламък в духа, като служим на Господа. Няма да говоря за естествения смисъл на ленивостта и изгасналия огън. Това означава мизерия и студ. В Притчи, 6 глава, 6 стих, мъдреца казва: «Иди при мравката, ленивецо, виж пътищата й и стани мъдър». Това означава истинско, усърдно и отговорно трудолюбие за Бога и всичко това, което вършим пред човеците, също да го вършим за пред Бога, действия, които Бог възнаграждава. Относно липсата на пламък в служението, следствието е изгаснало огнище. Без шанс за принасене на жертва и без топлина и живот. В усърдието не бъдете лениви, бъдете пламенни по дух, като служите на Господа. Ако правиш нещо за Бог, прави го още по-добре от най-доброто, което би направил за най-важния за теб човек. И така, апостол Павел ни разкрива няколко изключителни, но много кратки характеристики, които позиционират нашето поведение като Божие чеда при възлови ситуации и принципи в живота. Освен за усърдието и пламъка в служението, ние чуваме за радост в надеждата, твърдост в скръпта и постоянство в молитвата. Надеждата в Бог носи радост. Надеждата в човека разочарова. Няма да говорим за разочарованието от дори нашите най-близки. Ще се припомним за надеждата в Господа. Какво носи мисълта ми за Господ Исус Христос?
Кое е първото, което идва в съзнанието ми, когато мисля за Него? Това е кръста, на който Исус Христос умря за моите грехове и възкръсна за моето оправдание. В мен идва радостта, че моите грехове са простени, че съм преминал от смъртта в вечния живот и че ако и да умра, ще живея. Надеждата в Господа носи радост, както за вечността, така и за днешния ден, за този живот. Аз не съм сам, аз не завися от човешката сила. Аз мога да разчитам на Неговата бащинска милост и Неговото всемогъщество. Кога мога да разчитам? От изгряването на слънцето до залязването му, казва Библията. В нощните часове на тъмнина, в добро и в лошо време. Има една евангелска песен, в която се пее следното: Бог, който е Бог на високите върхове, е Бог и на дълбоките долини. За каквото и да е време, радвайте се в надеждата, че може да разчитате на Него. Радвайте се в Господа, защото радостта в Господа е нашата сила. Веднага след това апостолът казва: бъдете твърди в скръпта. Това не е приятна тема. Скръпта никога не е била привлекателна. Така или иначе, светът около нас е щедър сервитьор на скръп. Песента, за която ви споменах току-що, продължава с истината, че Бог, който е Бог на добрите дни, е също и Бог на тежките времена. Апостолът ни насърчава към твърдост в скръпта и в трудните времена. По този начин той иска да ни предпази от отчаяние и разочарование, от погубване на нашата вяра и упование в Бога, в Господа Исуса Христа и бунт и недоволство спрямо Него. Твърдост в скръпта. Но за да имаш радост в надеждата и твърдост в скръпта, има едно условие, което се явява в последната точка от списъка на апостол Павловите препоръки. Той завършва стиха със следните думи: бъдете постоянни в молитвата. За да бъдете радостни в надеждата, пламенни и усърдни в служението пред Бог, твърди във време на скръб, необходимо ви е постоянство в молитва. Молитвата е сила. Тя е енергията, която ни зарежда с необходимата вяра и добродетел и ни дава шанс за нови божествени откровения и мъдрост в живота. Тя поддържа съзнанието ни за Бог живо и будно и поддържа духовното ни равновесие. Ако нямаме ежедневна и постоянна молитва, и живота ни, и християнството ни ще бъдат сериозна бъркотия. Не чакайте да изпаднете в пропаста на греха или в тревогата от проблема, за да почнете да се молите. Апостол Павел е ясен и кратък: бъдете постоянни. Бъдете постоянни в молитвата. Приключвам това послание на мир с увереността, че сте разбрали съдържанието на тези два стиха. В усърдието не бъдете лениви, бъдете пламенни по дух, като служите на Господа. Радвайте се в надеждата, бъдете твърди в скръпта, постоянствайте в молитвата. Римляни 12 глава. Господи Боже на силите, молим Те да ни подкрепиш с постоянство и увереност в спасението. Молим се за духовен пламък в служението и жажда за една дисциплинирана и постоянна молитва в нашето напрегнато ежедневие. Очакванията ни са в Теб. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин.